за нас. Всичко е подлупа, да. Кажи ми, Васко, честно, ако не трябва да се съобразяваш с обстоятелствата и трябва да наредиш момичетата, говоря за Ади, Косара и Роси, по сърце, как би ги наредил? Така как ти ги нареди? Как? Ади, Косара, Роси. Добре, сигурен си. Да. Добре, нямаш ли някаква опция сега Косара да седеше тук? Дори хипотетично. То имаше, ама всяка една от момичетата можеше да стои тук, Ти не си изиграл добре. Косара не се е борила достатъчно за него, както. Но той излезе, че да, точно така, че не се е борила, малко така излезе в един смих. Да. Истината е, че аз търсих партньор, който да бъде малко или много отражение на мен. И човека, който се доближи най-много до това е Ади. Като цялостен набор от качества, които притежава. Това е... На Симо беше трудно и то е нормално. Той първо няма време. Три момичета не са избирани спрямо него. Чухте ли как Анна Мария казва за Васил, че е фалшив герой? В интерес на истината и аз това го мисля. На мен цялото предаване Гена, той Васил, в цялото предаване ми изглеждаше като фалшив герой. Той се повтаряше нещата на жените, човек. В смисъл, той се гласява с всяка една жена, във всяка една ситуация, във всяка една среща, във всеки един коктейл. Както и Мартин го каза също, че той е фалшив герой. И както виждате, Анна Мария го казва, и Косара се съгласява. Да, вика. И за мен той беше фалшив герой в предаването. И според мен и за много хора извън предаването той е фалшив герой. И много хора го мислят това. Така че извинявай, Васко, но не. Ти така излъга Русица, че и после нарани. Не, че други мъже не са наранявали жени, но не знам, човек. Почна да я целува като някакъв ненормалник, в което аз си помислих, че той се захласна към нея и накрая изгони и целуваше Ади по същия начин и 100% аз съм сигурен, че Адриана като е видяла това в шоуто, тя тогава се казала, то не е за мен и се разделили 100%. И да, Анна Мария права си фалшив герой.